Извинявай, тук ли е Протеин Хаус? Да, точно тук също се вия. А как мога да си поръчам абонаментно меню? Много е лесно. Ела, ще ти покажа. Имаш нужда. Здравейте! Това е първото видео от поредицата, в която ще ви покажем стъпките при поръчка на абонаментно меню от Protein House. Ето колко е лесно. Елате с мен. Стъпка 1. Влизаш в сайта proteinhouse.bg и отиваш в секция абонаменти. Избираш между балансирано, протеиново или високопротеиново меню. Съвсем скоро ще добавим и Slim Fit меню. Стъпка 2. Отбелязваш дали си мъж или жена и по желание можеш да добавиш закуска или салата към дневното си меню. Има и поле, в което пишеш ако имаш алергии или непоносимости. Стъпка 3. Избираш за колко дни искаш абонамента, седмица, 2-3 или цял месец. При седмичен абонамент получаваш 5% отстъпка, а при месечен 10%. Какво получаваш? Обяд, междинно хранене, вечеря, протеинов десерт и билкова напитка с стевия. В сайта ще откриеш и калориен калкулатор, който лесно те ориентира какъв е твоят целеви дневен калориен прием. А най-долу сме отговорили на всички често задавани въпроси. Както виждаш, лесно, бързо и без излишно усилие. Остава само да се насладиш на добре приготвената храна.